И здравей, че хора, аз съм Вейпмастър, днес снимаме на Survival Games. И тук с мен е Евчето БГ. Как се пише? О, аз съм Евчето БГ. Сега вота, мам, мисля, че на мен не ми... Опа. О, сега. Вече малко се обърках. Ми... Ни само два натър сме, брат. Да. Аре, не съм да събием. О, и това влезе. Че е стила този гачи кърва бе. Да, бе. О, тук сега някой е гръмнал. Грозен. Снимаш ли? Снявам. Браво. Окей, бяваме към... Ако искаш ти оберете си часове, аз тук аз очакам у нея часове там. Добре, че стам аз на тук. Спокойно всичко делим. Аре, този го взе. Охо, нищо не взех. Нищо смислено. Охо. Човек, от тук не взех нищо смислено. И аз така. Само броня. О, човек, ти тук на свобода тия... Що не взимаш храната, е? Знаеш колко е ценна тя? Къде отиде? На един необитаем остров. Сирона е човек, къде отиде? Не знам. Виждам, че нека стои. Стои, той е за тебе. Може да не е модник. Знам, че това е. Има мама сурд, ще го направя на нищо. Ето, виждам това. Здравей. Ей ти един дървен. Да си жив и здрав. Ей ти такова. Ооо, човек. Само пазония там да не дойде. Чекай, да учим го убим. Той е с не знам какво е. Здравен сорт. Ти взели ли нещата е тук вътре? Мхм. О, не, не съм. О, ябълка. Човек мисля, че ти е много тъпо, чакай да... Е, убили го, бе. Да. Сега какво правим? Ами, ще чакам малко да се развием, после да пребиваме. Да, не става. Аз за първ път влизам в този сърти и че ти казвай. Бутуш! Добре, аз ще казвам. Но, окей, чек. О, пържалки. Че. Някой ще го е взял, нали? Никой не го е взял. Крючи ли е? А, не знам, някъде. Обърни се. Хайде, хайде. Чакай. Обзвя. Мама ще кажа какво. Къде е друга има чисти? Не знам. Ела там! Иди. Чакай, стоп. Чакай. Ай. Ти бата. Ого, често бе. Грабих. Не си. Сам. Не си. Сам. Грабих има вече. Тук фул често бе. Ама си ограбил най-важните неща. Знам, аз съм ограбил почти всички често. Ебе. О, намерих ти Golden Sword. Той е като дървеня или не знам? Като дървеня, нали? По-сребен. Дай ми го. О, че колко пички. Чакай, аз не го... Аз не го взех, че. Ето. Охо! Ебе си. Охо! Ела, брат. Чакай, брат. Охо! Охо, човек. Намерих почти цяла ранг броня. О, май. Давай. Аз не мога да бъде. Чакай. Глед са. Хоп. И виж кой имам за тебе. Нещо айран? Хоп, да. Не е точно айран, но нищо. Кеф ли тъпа ми? Кефта. Кефта. Айде при няма да се намеря на сурд, че не мога да сравнявам с тебе. Очакай. Ако намериш айран сурд, дай го. Чек момент. Пламени, хайди, слягай ти. Ей, сега. Хайди. А готово? Чека се бе клюхтико си. Ела дам Golden Sword. Ага. Заповедай. Айде вземе го, да си жив седро. Чакай, че няма остат на мира. Не, благодаря, не искам да съм жив. Що ни кажеш, че трябва да бутушки вече? Ами от кога ти викам ти? Не знам. Айде лека нож. Бега, оха. Оха, взем по ви сърце. Окей, аре, почваме да набием след. Три, две, едно. Мама!
Бягай, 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 бягай. Бягай, бягай. Да, че ми лакал фотона. Ти на колко си? Да, не си на лагиче. Ара, че ми лакал. Кой победи? Аз.